Коя пътечка ще минем? Чакай ми да ти сложи очилата. Виж ме ще да очилата. Само взема на големия бъбтай. София! Дига кричай. За здраве. Такой няма алергия. Да, мамо, виждам. Ей, спира, добре. Браво, бе, мамо. Леко ще стане нещо разлято, мамо. Виж, нещо се е разляло. Гледай напред обаче. Не се нацелиш. Хайде.